Калашника. За жена ми Ани од Самоков и неговата дъщеря Меди. Йоан Калашника, аман, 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 лейли, лейли, лейли. Йоан Калашника, Катари, Бари, Софија, Пенела, најкурвари по принцип, Соске, Будман, Гела е Анис. Обаче ако се наложи, Качел, курвари, Калел, Тумаре, Руне, Пенелка, Испирине, Тумаре, Банкоман, направа камери, Туменге, Мокатар, душмани, Макерен, Бутла и Фора, Денамарав, Тумен, Капагав, Тумаро, Шеро, Валигар, мина Йоан, отново му върви. Каперав, Тумен, Пенела, она каза Дела. Къде сте, бебиячи, къде сте, мишки, само на лайфове се каните. Километри далече сте и се правите се, че ги няма пред мен, майко бе, кушен со манген. Мени пене. Една минута ми трябва да ви видя. Аз главата ще ви взема. Аз заклевам се, душмани. Макерен, Бутла и Фора, Капкоро, Каперав, Тумен ще ви взема цените. Ще ви спра банкоматите. Бея Йоан Калашника. Жане со ни интересујма, ко сом ангел те керел. Каника старчи дарав ще ви бија, наљаво надјасно вали грми. На Йоан Калашника и Ани од Самоков и